Дори премиерът има нужда от светлина. От Макс светлина. Защо ясновидката поиска среща с Бойко Борисов? И какво му предрече? Енергиен подем или енергиен застой има в България? Ето е самата Макс светлина. Вярно, че си контактувате с господин Борисов от 4-5 години, ако не е повече. Така е, действително е така. За какво си говорите? Така, значи, сега ще започна с най-тежкия момент, за да стигнем до хубавите неща. Значи... Секунда само. Само се извинявам. В стил на Милен Цветков. Това след видеото по Нова телевизия. Вижте сега господин Борисов да го... По принцип на всички казваме. Хиляди луди ми се обаждат и те ги срещам. До сега 7 магове. Ма не дейте така. Последния беше Макс светлина една. Ето е, последния беше Макс светлина. И сега! Така, значи трудно се говори за човек, който от една страна е изключително магнетичен, силен, ярко колоритен, чаровен, същевременно и моята зодия, като казвам зодия Близнаци. И мислено съм контактувала с него още от така доста назад във времето. Но пак казах, ще започна с тежкия момент, когато той подаде оставката си. Това беше на 20 февруари 2012. 2013, ако не се... 2013, да. Така, значи, този момент от една страна той добре направи, от друга страна, нали, как да кажа, се подведе по доста врагове има този човек. Но в крайна сметка... Вярно, че се е поддал на влияние. Момент само. Ангелът му пазител е много силен, силен. И той е направил точното нещо в правилния момент. Тоест, той предпази не само държавата, той предпази и така много хора от тази държава предпази, защото знаете, че бяха започнали кръвоприлития тогава. В смисъл, нали, имаше и кръв. Така, самото изчисление за него, като 20 февруари, с подаването на оставката, самите числа, астрологично и нумерологично, те му предсказваха и му предвещаваха тези неща. Тоест, че това трябва да стане и то ще се случи. Това беше... Ами, усещам го, значи знам го, аз просто го знам. Става дума, че той бил поддал оставката, поддал се на влияние. На влияние на кого? Да, значи оставката е подадена под влияние, но в крайна сметка той е направил точното, правилното нещо в този момент. Въпреки, че нали, това е било под въздействие, защото в този момент той е бил Давидовата му звезда и е сочила надолу. Но тя, за да сочи нагоре, тя в един момент човек трябва нали, да премине тези неща, за да бъде... Т.е. първите последни, последните първи. Значи има се една такава космическа закономерност. Какво можем да кажем която е и в Библията, да. За ангел-опазител какво може да кажем? Значи ангел-опазител е много силен. Сега ето тук съм написала, нали, като астрология, значи душата на човек се намира ето тук. Значи тя тежи около 20 грама душата на човека. И никой нищо не взема, никакъв капитал после със себе си. Значи конкретно за душата на Борисов, значи душата на Борисов е значи този човек да успява с много труд, душата му да се бори, постоянно труд и само труд, тъй като той е код четворка, а четворката е изключителен труд. От друга страна обаче кармично тя носи и трудности, усложнения. От друга страна в Китай числото 4 го смятат като един вид като недобро число, но пък то е число на изпитание и на прогрес. То е свързано с работата. Но тук трябва да се внимава в четворката, защото има 4 посоки: изток, запад, север и юг. А като код на съдбата, защото съдбата вече е тази, която определя. Значи съдбата е тази, която това, което ще се случи сега, това го определя съдбата. Има се съдбовни моменти. Той е седмица. И тук вече се намесва, това исках да кажа, нали, не отклонявам, ангел-пазител, защото той е под въздействието на 7, еврейското число, Давидовата му звезда 90% да сочи нагоре, около 10-15% да пада надолу и т.е. Давидовата му звезда да бъде нагоре, тъй като е седмица. Добре,
Последната среща. Кажете как се стигна до нея и какво стана? Така, значи... Нека това да не го коментираме за последната среща. В смисъл, все пак това са си някакси, как да кажа, лични неща. Аз не се ангажирам да коментирам всичко, нали, което сме разговаряли. Нали, няма да засегна, ни най-малко да засегна в момента. Това са си лични неща, да. Това за което сте говорили? Да, лично, да. Това, за което сме говорили, е личен въпрос, да. Но си имате редовен контакт? Да, имаме си контакт, да. Добре, защо казвате, че в предишния живот той е бил изоставен от жена? А това откъде го знаете? Знам, аз чета. И аз съм малко мак тъмнина. Така, значи да. Значи това му се дава по... Значи не случайно в близкото му обкръжение повечето жени. Като казвам жени, не значи някакъв интимен контакт. Далеч съм от тази мисъл за интимен контакт. Нали? Той повечето контактува с жени, защото се допълват. По принцип, ако отидеш на лекар, значи лекара по-ще ти помогне, ако нали, ти си мъж, както в случая си ти, по-добре ще ти повлияе биополето на жена. По същия начин той усеща енергията. Значи той е свръхинтуитивен, той също е сензитив, той има също има харизма в този човек. Не е случайен. Не е случайен. Пак цитирам Библията, нали, хора такива, тях... Господ определя, както и ти в случая, не е случайно, естествено. Кое не е случайно? Не е случайно, ето сега при теб, ето преди малко, току-що аз не бях така по-задълбочено видяла нещата за тебе, но ето не е случайно, че в момента тази година също ще ти бъде свързана с доста работа. Ето пак ангелът ти пазител и на тебе седмица, има някои прилики, между друго, дойде. Намирам някои прилики, да. Кажи, няма логика в това предишният живот да го изоставила жена, а сега пък да има доверие на жените. Не би ли трябвало като го изоставила жена да няма доверие на жените? Точно обратното. Значи това, което е станало в миналото, затова в този си живот вече ти по съвсем друг начин вървиш. Това са различни неща. Ще се ожени скоро успокои или разтревожи сумата ти жена? Сега, значи той е в една много отговорна година, която е на промени и която е... Значи, това, което е направено години назад във времето, сега значи това трябва да се събере. Тоест, това, което е започнато, това трябва да бъде като крайност и като приключване. Тоест да приключи оттам вече да започне един нов енергиен момент, а в личен план да него му се дава успех след 2 години. Ако говорим за интимност и за личен план. Искаш да кажеш, че ако ще става нещо в личен план... Личен план, да, след 2 години му се явява, да, след 2 години. До тогава сам като куче, както самия той казва, а? Не сам като куче, но, нали така, успеха в личен план... А служебен план, какво му върнато? Ами той единствения, може би, човек, който... Сега да започнем също назад, връщаме... Значи не е случайно, на снимки го има и застанал до Тодор Живков. В смисъл той още от тогава явно е... От тогава явно се е помечтал и е поискал, нали, така да бъде лидер, да бъде водач. И точно това, което той е пожелал, защото казват, внимавай какво си пожелаваш, това може да се сбъдне. Той де-факто го постига. И същевременно това е, може би, единствения мъж, който, нали, виждате в управата, в държавата, значи, който е и кмет, и през колко постове, и колко години се задържа и доста време пак устоява и пак е лидер и пак е водач. Това е пак свързано с... Да, президент искаше да кажеш. Да, това исках да кажа, аз си го бях записала, но не си вземах листа, предпочитам да говоря без да пиша. Значи, ако той пожелае, това може да стане. Значи, ако той насочи мисълта си, това ще се случи. Ако той поиска, и това може да стане. А това като каза, че жена ще е президент, помисли ли си го или го изкараха, че е майтап? Или е наистина майтап? В смисъл, кой го е казал това нещо? Бойко го каза, може и жена да се кандидатира за президент до година. Не, той се пошегува. Тогава с толкова жени, той най-вероятно се пошегува. Толкова много жени около него и смятам, че беше на такъв празник, който нямаше как да откаже. Мисля, че беше на 8 март, сега сещам, да. Нещо имаш там. Да, точно така, беше за 8 март. Ще поиска да стане президент? Ако той пожелае, да. Въпросът е вече той какво ще иска да пожелае.
Добре, ама да ще пожелае. Толкова пожелае. На този етап не. Значи той има толкова други неща да се занимава, толкова неща да оправя, че няма и на къде. Колко ще е министър-председател? Явява му се още. Хубави са нещата за Нико. Но да не хвали много, нали знаете, да не прекаляваме с хвалебствията, за да може да не чува и дявола. Защото дявол по принцип стои в ъглите около нас или основно под масата. А вие къде се срещате по принцип? Пак не мога да коментирам. Въздържам се от коментар. Тайна? Въздържам се от коментар. Но от какво най-много се интересува? Здраве или кариера или... Трудно говоря за човек и то особено министър-председател, премиера, какво да кажа, от каквото най-много се интересували. Работата най-го интересува. Да, работата е България. Вярно ли? И това, че се усмихва, това, че ме тъпче, той действително е такъв. Действително си е такъв, той си е истински, не слага маска, действително си е такъв. Такъв си и това е. Доколкото знам, майче и други политици те търсят. Да, има такова нещо. Аз, както казано преди, гледам да работя. Аз да правя се работата с любов. Те от какво се интересуват? Всички са хора в крайна сметка и с различни проблеми. Сега, като каза, ето, съвсем скоро, така и доста кметови са идвали при мене нали, и като приятели, с техните проблеми, но и като приятели. Поддържам връзка с тях и като приятели. Даже сега мога да поздравя в ефир така кмета на община Девин и на град Девин, тъй като той е също така много силен човек, много е родена също зодия близнаци. Сега няма да казвам, че другите зодии не са толкова силни. Какво ти се вижда за България? Не искаш да говориш за конкретни хора и политици. Трудно е. В момента на всички е много трудно. Истината е такава, че е много трудно. Българите сме... Българите, как да го кажа, ние сме просто богоизбрани. В смисъл такъв, че 681 година още при създаването, значи астрологически това е числото 6, което означава дом, семейство, деца, любов, реализация. Под нашата земя отдолу има много вода, има много несметни богатства и ние стъпваме върху тях и не случайно това всичкото излиза. Защо излиза отгоре на земята? Защото ние явно сме доста замърсени и така доста силно стъпваме на тази земя специално, но пък самите хора са много талантливи, както и природата ни е много красива. Не случайно в момента българския фолклор, най-ритмичният фолклор в целия свят. Значи, най-ритмичният фолклор. Нямаше усещане, че хората са ни, да. Сумата хора, които не ви смятат за така хора на място, сериозни, дори Бойко Борисов се беше изразил, всякакви луди ме търсят, включително и магове и така нататък. Да, сега те казва, да. По принцип, ако говорим за лудост, във всеки човек си има малко лудост, така казва ти. Въпрос е, едните са с пълна програма, другите са с малко номера. По-добре да сме от тези не с пълната програма, с малко номерцата, но има някои с пълни програми. Така че, не бих казала, че България е луди хора. Напротив, българите са много талантливи. Талантливи сме, но просто кризата е световна, това ни пречи, защото безпаричието е много голямо, до някъде Библията, пак цитирам какво казва. По-голям дявол на моменти човек става дявол, се вселява, когато е сиромах. И оттам нататък вече става положението зле. Това не мъчи нас, българите, ниските заплати, тези неща. Иначе другото... Енергията си имаме, да. Спасение има ли? Къде търси спасение? Спасението пак къде ще дойде светлина? Душата. Значи, спасението зависи вече за всеки как го чувства и какво разбира под спасение. Дали за него, за негови близки хора. Ако е само за него, да, то няма как да има спасение. Едно решение за водещия, гледай какво става тук. Прогноза за водещия, аз се записах преди да вляза, да. Значи, годината е много отговорна, тя е свързана с работа, която 3 години напред ще